Твой ден продължава, Никол. Вапцаров е тук при мен. Един от хората, които не просто се спряга като име за кандидат кмет на София, ами е официална номинация от Изправи се България. Формацията на Мая Манолова, както казваме ние, за по-ясно за нашите зрители. Здравейте, добре дошли, господин Вапцаров. Здравейте. Давайте сега да влезем първо в разнищването на цялата тази политическа ситуация. Изправи се България номинира вас за кандидат за кмет. Същевременно обаче се водят разговори с други леви формации. Визирам БСП. Там пък дойде името на... Оттам дойде името на Ваня Григорова от КТ Подкрепа. Тя ми беше на гости, между другото, преди седмица, седмица и половина. И в момента се чакат вътрешния избор на БСП, доколкото разбрах, за да заявят кой кандидат ще подкрепят. Вие присъствате ли в номинациите на БСП, първо това да попитам? Не, аз съм предложението на Изправи се България за обща лява кандидатура. Ние... Да се обединят всички леви формации около вас. Точно така. Ние в момента очакваме избора крайния на БСП, като там има няколко, доколкото знам, в местните... Между имената присъства ли и вашето? Не, само от техни членове и доколкото знам и госпожа Григорова фигурира, но те още не са излезли с крайна позиция, което ще стане, доколкото знам, септември месец. Да, значи не са само членовете, защото Ваня Григорова, тя не е член на БСП. Да, но... И затова ви питам дали пък вашето име също не се върти там покрай призива ви да се обединят левите формации. Еми, те реално погледнато, нашата цел е да ги да инициираме един диалог с тях. И ако те излезат с един кандидат, който е достатъчно силен, ние с удоволствие ще седнем на масата и ще водим с него преговори за това обединение. Ние предпочитаме налагането на кандидата да не става едностранно, а да бъде чрез диалог и чрез препознаване от страна на всички леви избиратели. Защо вие да влизате в тази битка? Ами за съжаление... Сега, когато Мая Манолова беше кандидат за кмет, вие бяхте част от инициативния комитет, ако не се лъжа. Да, аз бях председател. Основна фигура на цялата кампания. Защо вие да влизате в това? Ами, вижте, не виждам просто човек от сега номинираните официални кандидати, който да има способността и желанието да се пребори с мафията на ГЕРБ в София. Нито Терзиев, нито Бонев, нито Лилков. Чуваме го да ви кажа. Ами, като лозунг, това, което казвате. Лозунги, да. Обаче нека да си припомним 2019 изборите, когато трябваше да се подкрепи госпожа Манолова срещу Фандъкова на втори тур. Господин Бонев не го направи това нещо и на практика подари 4 години на Фандъкова. Първото му гласуване в Общинския съвет беше не друго, а да подкрепи Елен Герджиков за председател на СОС. Затова, че ние лозунги чуваме, обаче действия не виждаме. И аз просто не желая повече хегемонията на ГЕРБ в София да продължава. Аз имам така добра практика в това да изхвърлям ГЕРБ от столични структури, защото 2016-та на практика първия пробив, който направихме в София, първото загуба на София беше в София на ГЕРБ, беше в Младост. Когато спечели госпожа Иванчева, тогава аз участвах активно в нейната кампания и даже бях заместник кмет там. Така че аз съм напълно отдаден на каузата да ограничим властта в ГЕРБ и съответно да се борим с мафията на ГЕРБ и ДПС. В какъв момент се отдалечихте от госпожа Иванчева? Вижте, припомняте нещо, което честно, аз съм го пропуснала в някакъв момент. Забравила съм го и затова припомнете. Ами вижте, просто не бях... Заради скандала, който се завихри, заради който скандал тя е осъдена? А не, аз една година по-рано напуснах общината. Просто имахме съгласие в начин на управление на общината. Аз лично винаги съм смятал, че трябва да се върви стриктно по закона, да се спазва закона. Всеки един незаконен строеж трябва да бъде спиран безапелационно. Обаче законните строежи, които са в рамките на предвиденото градоустройство, не е нужно да се спират, защото не може да спираме като цяло икономиката, да се върти и строителния бранш и да се развива. Но той трябва да бъде контролиран от общината. Докато там по-скоро логиката беше спираме един строеж, докато строителя не направи една градинка. Което аз не бях съгласен с това нещо. Някакси просто не виждахме в една посока с госпожа Иванчева и затова напуснах. Връщаме вече към днешния ден.
очакваме да видим наистина БСП кога ще излязат с своята номинация след този вътрешен избор. Ако това е госпожа Ваня Григорова, влизаме в хипотеза сега с вас и разсъждаваме какво следва от там нататък. Ако това е госпожа Григорова, ние ще поискаме един публичен дебат, може би между мен и нея, за да може да се определи, за да може да си поставим приоритетите и съответно избирателите, левите избиратели да решат. Ако това не може да стане, вече оттам нататък ще решаваме. Ние сме отворени за диалог, ние искаме обединение да има и даже смятам, че това обединение трябва е по-важно, отколкото личността на отделните кандидати. Съответно, ако наистина левите избиратели предпочитат госпожа Григорова, аз съм готов да се съглася с тях. Няма да правиме контра на това ляво обединение само заради его. Тоест, на всяка цена вие искате ляво обединение. Независимо дали ще бъде подкрепена вашата кандидатура като номинация на Изправи се България или не. Да, за нас това е най-важното, защото по принцип лявото... Защо? Как така се стоплиха взаимоотношенията с госпожа Нинова, лидерът на БСП? Ами вижте... Защото госпожа Нинова също беше призовавала за обединение на лявото, когато излязоха представители на БСП, вече бивши такива, и започнаха да сформират включително и левицата, където е и вашия лидер, да. Майя Манолова. Ами вижте, ние на регионално, на местно ниво, политики местни, имаме пълно препокриване с БСП като начин на мислене, като приоритети. И затова смятаме, че това обединение е възможно. Сега вече на централно ниво между лидерите, знаете, че там не винаги чистата политика и чистите принципи на партията са основополагащи. Във всяка една политика. Еми, егото, нали? Смисъл, че всеки си има някакво себеусещане и по някакъв начин разбира света и той се опитва, нали, да го наложи на хората около себе си. И това, когато се срещнат силни личности в една организация, се получава триения и съответно раздробявания. Вижте дясното пространство. Това звучи леко... доста обезкуражаващо за хората, че партийните принципи, идеали, идеология, устави и така идеи на партията нямат никакво значение, когато се сблъскват двама души и започва търкане на политическо его. Вижте, няма просто пример в обратната посока в последните 30 години. Вижте, даже и ГЕРБ, която е толкова силна лидерска партия, най-като се появи друг център на силата, като Цветанов, се получи роене. После дясното пространство, да не говорим. От ОДС, в момента колко партии реално съществуват десни, които така претендират за наследници на това синьо движение. Същото нещо и в лявото, за съжаление, но това са отношения между хора. Ние това, което искаме да направим в местните избори тази година, е да изместим междуличностните отношения и да се концентрираме именно върху левите политики, върху лявото в градоустройството и в градоуправлението. Пак ви връщам на тази прегръдка, защото вече може да се нарече такава. Още не е подпечатана, както се казва, с обща кандидатура за кандидат кметското място в София от страна на левите формации. Обаче всички знаем наистина риториката, която се разменяше между вашия лидер, госпожа Манолова, и госпожа Корнелия Нинова. Особено по отношение на въоръжаването на Украйна. Говорим за едни разследвания на чужди медии, които излязоха, че оръжие от България са стигали през трети страни до Украйна. Там как се успокои тона и как това вече не е проблем за вас? Вижте, в случай нито госпожа Нинова, нито госпожа Манолова са кандидати, ще бъдат кандидати за кмет на София, нито за общински съвет. Това казвате спасява положението. Ами, реално погледнато, ние се концентрираме върху местните политики. Сега оттам нататък, относно външната политика, това е въпрос за парламента, който трябва, на практика той ръководи определя. Безспорно е парламентарен въпрос, да. Така че, в случая ние оставаме с нашите... Понеже казахте политическо его, аз питам в тази посока, нали? Как така се обединяват информации, които са били по-скоро така една срещу друга и са искали дори да едната да вземе от другата? Е,
така, ние сме в един политически спектър, в левия политически спектър, и то е ясно, че между двете формации преливат избиратели в всеки един момент. За озряването си, мисля. Да, вижте, да, ние пак ви казвам, концентрираме се върху местните политики. На базата на тях ние градим нашия съюз в случая. Това не говорим за един аншлус, с който да. Тук нататък ще продължим вечно заедно, но и говорим за едно обединение на лявото, за да може да тушираме това, което се случва в София, да преборим герберската мафия, която най-просто не виждаме други кандидати от дясното пространство, които да са готови или да имат способността да го направят. Сега ще ви цитирам, връщам ви вече конкретно вас, лично в битката, която евентуално ще ви се наложи да водите. Конкретно с госпожа Григорова влязохме в хипотезата и стигнахме до възможен публичен дебат, дискусия между вас двамата и тогава левите избиратели да решат окончателно. Тя беше тук при нас и изложи част от идеите си, зад които би застанала, а именно, цитирам, хората, които работят да се чувстват добре в София. И градът да е, цитирам, гостоприемен за софиянци и за жителите на София, не за италианци, англичани и германци, които идват за събота и неделя да изпият по една бира на Витоша. Затварям цитата. Това стана много на жаргонен език, вайрал. Нещо много гледано, много препечатвано в социалните мрежи, и като колажи, и като цитиране имам предвид. Да. Какво мислите? Ами аз мисля, че София има изключително голям недостиг на публични пространства в жилищните квартали. Ако погледнем чисто обективно, ако махнем улиците, кръстовищата и местата за автомобили и автобуси, които минават, колко реално погледнато публично пространство остава за един софиянец? Това са едни тесни, в масово в новите квартали, едни тесни малки щупени тротуари, на които често, ако няма колчета, има паркирани автомобили. Аз мятам, че наистина София трябва да бъде преустроена така, че да бъде удобна за софианците, които живеят вътре. Това означава не да водим война с хората, които притежават автомобили и живеят в центъра на София, а да подсигурим възможна социална инфраструктура. Но да... лошото да идват италианци, англичани и германци, чужденци да посещават България и София, като не, столица на нашата държава. Не съм казал, че е лошо. Нека да идват. Нека да идват. Обаче, защо ние отиваме в Италия, в Рим, в Франция и така нататък? Защото ни харесва как е устроен града. А града е устроен преди всичко, за да може да е удобен за живущите в него. Има правила, има закони, има ред. Всеки знае къде да паркира, всеки знае къде може да се разхожда. Ние в София, ако погледнете градоустройството на новите квартали, Кръстова вада, Манстирски ливади, Малинова долина, там няма детски градини, няма училища, няма паркове, няма градинки, няма фонтани и шадравани. И то просто е едно ужасно място. То е гето на практика. Най-скъпо струващо гето. Това е всъщност, което според мен е искала да каже госпожа Григорова, че преди всичко трябва града да бъде удобен за неговите жители. Пък нека те да идват. Нека да го направим красив, като е удобен и хубав за нас самите. Хората ще идват и ще се радват, защото ще бъдат посрещнати от един щастлив, чист, хубав, удобен град. Защо смятате, че... Замислих се за гето, затова аз така леко се разконцентрирах, че чак гето, не мисля, че тези квартали са гето. Зависи от дефиницията. Но зависи какво включвате вие. Аз не казвам фавела, нали, като в Бразилия, но гето, защото това са просто едни улици, без озеленяване, без места, даже къде човек да си сложи кофата за буклук. Най- смисъл, няма даже място на тротуара за кофите. Те седат по улиците кофите, няма къде да се паркира. Просто блокове, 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 блокове. Не смятам, че това е идеала за живот на един нормален човек, който иска зелено, иска къде да има къде да се разхожда, къде да... Посочете ми три неща, три задачи, с които ще се вземете, ако станете кмет на София. Какво ще направите? Първото нещо ще е корупцията. Това е най-големия проблем. Ами не знаете, че това звучи клиширано и чували сме го много пъти. Как се борите с корупцията? За съжаление, знаете ли какъв е проблема? Че последните 33 години всички викат, ние ще се борим с корупцията, идват и те се борят всъщност, за да станат част от корупцията. Как ще се справите с корупцията? Тега. Какво визирате? Къде е корупцията? Как се случва тя? Моля ви накратко, да се справите. Да, значи първоначално ние ще работим за прекратяване на всички концесии в София. Няма да има концесии на частни фирми, нито за буклука, нито за водата. А как?
всичко ще бъде направено с общински предприятия, ще го управляват, за да бъдат под контрола на общината през всеки един момент. Общинските предприятия, казвате, са по-ниско потенциални и податливи на корупция? Те са под по-голям контрол от общината. Това, те са под прекия контрол на общинския съвет. А защо не се случва това сега? Заради нечии интереси? Ами, разбира се. Значи, вижте, ето го. Румен Гайтански вълка, който получава лъвски пайлове от всичко в София. Вижте, да не хвърляме само твърдения в ефира, които... Ма то не е твърдение, то е факт. Първо... Най-лесните за обслужване маршрути за събиране на букук, които са най-печеливши, реално погледнато са дадени на частни фирми. А тези, които не са печеливши, които са на загуба, се управляват от общината. И казвате, това нещо ще го преустановите. Това нещо ще спре. По същия начин, госпожа Фандъкова обеща 2019 година да прекрати концесията на Софийска вода и, това не, и тя отново да стане общинско предприятие. Не го направи, напротив, даже удължиха концесията. Сега и се чуват как да узаконят това нещо. За мен лично това е първата стъпка, която трябва да се направи. А сега нямаше ли как да дадете сигнал за всичко това, което се опитахте да тръгнете да говорите в конкретика за едно лице, да го преустановите по някакъв друг начин? Сигнал към институции? Ние постоянно пускаме сигнали. И нищо? Нищо. Няма воля. Разбирате, и както за Златен век, например, тази незаконна сграда в центъра на Лозенец. Значи, ние като граждани направихме всичко възможно. Съдилища, министри се срещахме. Сега от години, даже не знам докъде стигна сега. Все още седи незавършена сградата, защото тя не може да бъде завършена, тъй като се установи съдебно, че тя е незаконна. Само, че няма волята от страна на администрацията да избута това нещо. Добре. До край. На финал сме другите две задачи, с които ще се захванете. Ако ми кажете сега е детски градини, пак ще ви попитам също и това сме го чували. Кажете как ги правите в рамките на една година или колко две? Не, вижте, ние искаме да повишим... Това ли е втората ви задача? Не. Искаме да повишим таксата за разрешителни за строеж. Защото това е едно от нещата, от които общината губи страшно много, защото в момента е между 8 и 10 лева на квадратен метър. Повишаване таксата, да, за строеж. Говориме за десетократно, 50-кратно даже, ако искате, в най-скъпите квартали. Говорим, че с таксата за строителство в София трябва да бъде минимум 400-500 лева на квадратен метър в скъпите престижни квартали и тя да бъде по-малка в северните квартали, за да може да дадем инициатива на строителите да развиват Северна София, а не Северна София да седи като една, как да кажа, придатък, абсолютно неадекватен на целия ни град. И той има едно разделение на север-юг, което минава горе-долу през Централна гара. И от другата страна е просто нищо не се случва. Няма никакви инвестиции. Давайте и третия приоритет, едно изречение, на финала сме. Да, и третия приоритет ще се борим за безплатен градски транспорт. И за всички? Ами да, за всички. Това ще ни е за целта. За всички граждани на София? За всички граждани на София, да. Има ли толкова пари? Ами които вижте, да така или иначе, по-голямата част от софийския транспорт се субсидира от общината. И една трета едва е всъщност от билети приходите. Така че ние ще направим всичко възможно да оптимизираме системата, така че да се опитаме да предложим безплатен градски транспорт на всички, за граждани. Не на пенсионери, на студенти, на ученици, а за всички. Да. Добре. Добре, ако станете обаче кмет, да знаете, че ще ви гоним за това, защото сега в още неформална предизборна кампания звучи по-скоро като популизъм, като такова предложение. Да, но въпросът е, че това е една от ефективните мерки за борене на замърсяването в София, които ние смятаме, че трябва да бъдат наложени спешно, за да може въздуха в града бъде по-чисто. Защо сте по-добрия кандидат за левите избиратели от Ваня Григорова? О, това не мога да кажа. Те, самите леви избиратели, трябва да си кажат гласа, да си кажат думата. Аз смятам, че госпожа Григорова има своите качества, но аз смятам, че съм добре подготвен за да бъда кмет, тъй като имам, така да се каже, историята на човек, който се е борил винаги срещу неправдата. Заставал съм зад много каузи с риск за собствените си интереси и живот, нали? Но това никога не ме е притеснявало. Готов съм да се боря. Имам подходящото образование за управление на града, така че смятам, че съм добър кандидат. Мога да бъда добър кандидат. Добре, благодаря ви, господин Вапцаров. Успех ви пожелавам. Първо да видим дали вие ще сте така обединителната номинация от страна на левите формации. Това те първо ще се разбере. Надявам се след седмица вече да е ясно какво ще предприемат като действие от БСП и дали ще стигнат този публичен дебат, дискусия с Ваня Григорова. Да.
Благодаря ви, уважаеми зрители. След малко Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg, ще си говорим за бума на фалшивите новини около протестите срещу насилието в България, за истината и лъжата, данните в проверката на FactCheck, така че останете с нас.